Тя иска Шанел, брат, бутиков хотел, брат, бутиков съм взел, брат. Обича кеш повече от всичко, дай това съм го приел, брат. Няма слава, нямаш мел, брат. Между нас и другите не му правиш паралел, брат. Ела, виж какво съм взел, брат. Ти направим магистрала като магистралата до Белград. Моите кучки ме обичат и аз обичам всички мои кучки. Обичаш я, това преди да ти разкава някои случки. Толкова много различни, толкова да са ми едни и същи. Маколи, кълките, кучки на хлъца, едно съм сам вкъщи. Пристигат по-бързо от соц, ти ги гониш, те ме гонят, аз колкото оборот. 15 топ путки пак на моята маса, нека седнем от толкова народ. Money over bitches, моят код, да, Ел Чапо президент, моят вод. А не бе, ако искаш Шанел, ще трябва прави какво ти кажа, аз и да го прави нон-стоп. Обаче той е заед. Иска Шанел, крошения самолет. Тя е топ модел, аз порно естет. Вземи то ескапе, таксито ти е отпред. Тя си търси различен, някой финансово симпатичен. Некой кисел газар с дебел портфейл и е циничен. За нея кеш е магнетичен, по това с нея си приличаме. Ние сме тея, дето след като ги чукам се чуеме, как да ги наричаме. Живота обичам, но се дави под мене и да й дърбам косите. Гледа ме в очите и тя го обича, краката към тавана като види парите.